Уважаеми колеги, скъпи гости, понеже сме в университета, ние като казваме 7 часа имаме 7:15 предвид. Това е наш навик, просто не сме се съобразили, че някои хора може би няма да го разберат това по този начин. Добре дошли на обединения семинар по древни цивилизации на лабораторията по археобиофизика. Днескашната тема е така доста интересна и вълнуваща за всички българи. Това е едно обобщение на генетичните изследвания на кости на древни хора, които са намерени на Балканския полуостров, не само на България, и информацията, която те носят за произхода на българите. Значи генетичните изследвания са най-мощни и достоверен метод за изследване на произхода на народа ни и за установяване на неговите прародители. В това, което ще ви представя днес, е направен пълен обзор на генетичните изследвания на археологически останки на древното неолитно и енеолитно население на Балканите. Те са съпоставени с данните на общо 996 проби от ДНК на съвременни българи от всички краища на България. Това за пръв път позволява получаването на точна и статистически достоверна количествена оценка на произхода на българите. Оценена е възможността българите и траките да произлизат от местното неолитно и неолитно население на Балканите. Получените резултати дават еднозначна и достоверна информация за произхода на българите. Така, показано е, че българите са едни от най-преките в Европа наследници на първите земеделци, които са създатели и носители на земеделието, което е в основата на цивилизацията. Също така тук днеска ще ви демонстрирам, че съвременните българи са наследници на неолитното население на Балканите. Освен това са наследници на първите земеделци, дошли в Европа от плодородния полумесец, Средна Азия. И последното нещо, върху което ще акцентираме, че съвременните българи произлизат от индоевропейците, живели на Балканите преди повече от 5500 година преди Христа, т.е. преди повече от 7500 години. Смята се, че през 8-10 хилядолетие преди Христа индоевропейците са били един народ, обитаващ Централна и Източна Европа. По време на неолита и неолита на Балканите са обитавани от индоевропейците, още преди обособяването на отделните им клонове народи, като ирански народи, траки, гърци, илири, келти, хети, немци, славяни, балти и така нататък. Това обяснява генетическата близост между всички индоевропейци, особено между европейските им представители. Резултатите от генетичните изследвания убедително доказаха, че съвременните българи са индоевропейци, но нямат и следа от тюркски гени. Задълбочените изследвания за произхода на езика на древните българи показват, че езика на прабългарите е от индоиранската група на индоевропейските езици. От тези резултати може да се очаква, че в дълбока древност прабългарите са населявали иранското плато заедно с иранските народи. Намерени са многобройни археологически и исторически данни за древни българи на територията на днешен Иран. Това навежда на мисълта, че в резултат на потопа в Черно море прабългарските племена се отделят от индоевропейците, като мигрират на юг през Мала Азия и в последствие се преселват в планината Загрус, сега в Иран, където отсядат не по-късно от 3900 година преди Христа. Това се потвърждава и от българските топоними, по-точно прабългарските. Така. Сега, няколко думи за методиката на генетичните изследвания. При хората специфичната генетична информация, която може да бъде използвана за установяване на техния произход, се предава без изменение по майчина линия от майка на децата й, чрез митохондриалната ДНК, или по бащина линия от бащата на децата му, чрез Y-хромозомите. В човешкия зародиш митохондриалната ДНК идва от майчината яйцеклетка, а ДНК на Y-хромозомите от бащините сперматозоиди.
Така. Има ДНК фрагменти, които позволяват групирането на хромозомите в различни фамилии, които се наричат хаплогрупи. Хаплогрупата, към която принадлежи една Y хромозома или митохондриална ДНК, често дава ясно свидетелство за произхода на човека. Има едно изменение в митохондриалната ДНК чрез мутация на около всеки 10 000 години. Сега, хаплогрупите имат и по-малки фрагменти, които наричаме хаплотипове. Това са подклъстери на хаплогрупите. Хаплотиповете са образувани много по-неотдавна от хаплогрупите. Там мутациите са доста по-чести. Сега, още положение в генетичните изследвания за произхода на народите. Всички генетични изследвания за произхода на народите показват следните закономерности. Първо, генната информация по мъжка и по женска линия се пренася по различни географски пътища. С две думи да обясна тази концепция, значи смята се, че мобилността на жените е била много по-ниска, тъй като завоевателите, в повечето случаи само отиват на една нова територия, изколват местните мъже, вземат им жените и така създават нова популация. Това е било много честа практика. По тази причина това се доказва еднозначно за много народи, за българите не е точно така, но това е концепция, която е световно призната. Втората концепция, това е, че генетичната близост на народите не зависи от близостта на езиците им. Противно на съществуващите представи в историческата наука. И третата концепция е, че много важна за генетичното сродство на два народа е географската им близост. Това е особено важно за майчините гени, тъй като жените са били много по-немобилни от мъжете. Сега, това, което виждате тук е една схематична карта на Европа, като основните миграционни събития, които може да повлияят върху съвременното генетично разнообразие, са следните. Първоначалната колонизация на Европа преди около 40 000 години от Близкия изток. Тогава хората заселват, съвременните хора заселват Европа и по време на ледниковия период обаче се отдръпват на юг и така се създават тези убежища. Те са дадени с зелено, това са, на английски се казват refugees. Това са местата, докъдето е стигал ледника по време на ледниковия период. След което от тези убежища хората отново реколонизират Европа. Това са тези на схемата с зелено, които са дадени, стрелките. След това, което е много интересно за нас, е следващата вълна. Тя идва от плодородния полумесец, където първоначално е създадено земеделието. И от тук преди създателите на тая карта са казали преди около 10 000 години, това ще го уточним малко последствие. От тук тръгва колонизацията, разпространението на земеделието в Европа и възникването на неолитните култури в Европа, всъщност. След което са варварски миграции към Римската империя. Това е 400-800 година от новата ера. Те са дадени с пунктирани жълти черти и продължаващ генетичен поток е това, което е дадено с оранжево. Статията е от 2014 година, където е публикувано това нещо. Това е още по-интересно. Това е от 2015 година. Това е изохронна карта на разпространението на неолитния период, получена чрез интерполиране на датите в калибрирани години, назад, т.е. истински години, на 918 ранно неолитни находища, които са дадени с тези кръгчета черните, в Европа и Близкия изток. Картата е създадена с ArcGIS, това е една географска програма, която всички ползват, географии, през 2015 година, т.е. това е от тази година, всъщност, публикувано. Сега тук картата изглежда супер, обаче за България аз лично имам много сериозни
забележки. Тук има датировки на неолитни находки, публикувани даже преди 20 години от Хенриета Тодорова и Вайсов. И те са много по-стари от това, което е написано тук. Подозирам, че авторите на тази статия просто не са могли да четат български и затова не се ги вземе предвид. На практика, както ще ви покажа след малко, това, което е дадено тук за Гърция, горе-долу същата работа и за България. И тук вече стигаме до едни наши сметки с моите студенти, тук цялата тази тълпа. С автори ние взехме данните, които са публикувани от Тодорова и Вайсов и ги прекалибрирахме с новата калибровъчна крива, като те са използвали калибровка на радиовъглерода с крива от 1986 година, ние използвахме тази от 2013. Смятайте, това са 27 години прецизиране на калибровъчната крива. Малко по-късно ще ви обясня за какво става дума, тъй като аз съм много навътре в тази работа, даже познавам хората, които се правили калибровъчната крива. Така. Сега, това е един от резултатите, това е една от тези данни. Значи, по принцип, радиовъглерода бълва данни, които не са в истински години, а са в радиовъглеродни години. След което те трябва да се калибрират, за да се обърнат в истински години и именно за това се използва калибровъчната крива. Сега, тук тази дата, истинската, радиовъглеродната е 7471 години. Истинската възраст е 6428 до 6242 година преди Христа. Това е 2 пъти сигма грешка. Това е в доверителен интервал от 99,5%. Това е 2 пъти сигма грешка. Сега, в интерес на истината, след калибровката се оказва, че като вземете една дата, може да получите няколко диапазона, в които съществува вероятност да попада възрастта на артефакта, който е датиран. Сега ще видите по каква причина става това нещо. Тези двете криви са калибровъчните криви с грешка. Значи това е радиовъглеродната година, възраст, това е истинската възраст на датирания артефакт. Тази крива тук представлява експерименталния резултат от радиовъглеродното датиране, който не представлява една точка с някакви граници, представлява една такава гаусова крива. Централната част очертава грешката в рамките на 1 сигма грешка, а пък тази зелената е 2 сигма. Сега, какъв е проблема и откъде идва тази разлика между радиовъглеродните години и истинските години? Радиовъглерода е космогенен изотоп, който се образува в горната атмосфера чрез ядрени реакции на азота с космичните лъчи. Обаче потока космични лъчи, по принцип космичните лъчи са положително заредени частици, фотони предимно. Техният поток се модулира от слънчевата активност. И така най-образно да ви го кажа с някакво много смешно приближение, понеже частиците на слънчевия вятър са положително заредени и космичните лъчи са положително заредени, те се отблъскват както положителните полюси на един и същи магнит. Така образно казано, слънчевия вятър издухва космичните лъчи от слънчевата система. Тоест, когато имаме висока слънчева активност и най-вече имаме висока плътност и скорост на слънчевия вятър, тогава потока космични лъчи, който стига до Земята, е най-малък и съответно атмосферната продукция на радиовъглерод е най-малка. Това нещо по никакъв начин не може да се предскаже. Циклите на слънчевата активност са цикли другия път. И най-годишният цикъл варира от 7 до 17 години, максимум до максимум.
И всъщност въобще не е 11 годишен и въобще не е цикъл в този смисъл, в който ние си го представяме. Това е една вариация на слънчевата активност, която се променя на всичкото отгоре с времето и то се променя по един начин. По тази причина, за да получим истинската възраст на радиовъглерода, ние трябва това нещо да го отчетем. И как го отчитаме? Отиваме в гората, намираме най-старото дърво, вадиме една сонда от него, датираме го с помощта на дендрохронология, която в първо приближение представлява броене на годишните кръгове от дървото. На практика е доста по-сложна и тя също. И примерно констатираме, че един слой е расъл преди 1000 години. Вземаме образец от този слой, или по-точно на практика това се прави не от един слой, ами от 5 съседни, от дървото и го датираме с тандемен ускорител с помощта на радиовъглерод. Тандемен ускорител представлява една инсталация, която е колкото тази сграда голяма. Има само няколко такива в света. Няма да изпадам в детайли. През 1986 година, когато е правена старата калибровъчна крива, даже подозирам, че въобще не е имало тандемни ускорители, т.е. грешката на радиовъглеродното датиране е била много по-голяма. В момента прецизността на калибровъчната крива е качена поне 5 до 10 пъти. Що се касае до точност на измерване на концентрацията на въглерод 14, но всъщност в дървесните кръгове. Също така плътността на тази крива е много гъста. Между другото, всяка точка от тази крива струва $10 000 измерването. Така че това е вложена една много сериозен труд от тази радиовъглеродната общност. Между другото, списание Радиокарбон, не знам дали знаете, е едно от най-реномираните научни списания въобще. Неговият импакт фактор, ако някой знае за какво става дума, е 3,5, което е колкото най-добрите физически списания, като Physical Review и така нататък. Аз имам публикации с главния редактор на това списание, който е правил тая калибровъчна крива. Така че съм достатъчно запознат да го качам. Сега, резултата в истински години от тази картинка, ето тази крива. Какво се оказва? Тук се виждат 3 интервала, в които може този образец, един единствен образец, да има възраст. Основният интервал, това е този големия интервал и то в рамките на зелените граници. Това е 2 пъти сигма грешката. След това има един малък участък, в който не може да имаме възраст на образеца. След това идва другия такъв интервал и има и още един, който е тук този. Да не говорим. Това е всъщност резултата. Така, сега, какво получихме за... Значи това са калибровки на най-старите, всъщност, датирани образци на границата неолит-мезолит в България. Това са всъщност останалите образци. И тук е показана една осреднена крива. Сега осреднената крива също не дава реалния диапазон на възрасти, в който може да варира възрастта на неолитните образци. Тук са дадени резултатите в цифров вид. Какво се оказва? Значи, изчисленията, които ние направихме тук, показват, че средностатистически, значи средната възраст на тези образци е 6345 година преди Христа, плюс-минус 258 години. Тоест тази граница, възрастта и има една неопределеност между 6605 и 6090 година преди Христа. Това са последните резултати. Това, което е публикувано от
Тодорова и Вайсов. За щастие те са публикували и некалибрираните възрасти, така че това позволи това прецизиране. От техните сметки, които са правени, излиза, че тази същата граница е между 6433 и 5773 година преди Христа. Обаче в книгата пише, че тази граница е между 6400 и 6200 година преди Христа. Ето тук. Действително има един единствен образец, който дава такава стойност, но тя не е в не е в 2 сигма граници, а в 1 сигма. Какво значи едното, какво значи другото? Ами, 1 сигма, това е вероятност от 65% образеца да има такава възраст. 2 пъти сигма е вероятност от 99,5% образеца да има такава възраст и още по времето, когато е публикувана тази книга, световен стандарт беше да се използват само 2 пъти сигма датите. Така, сега да видим какво битува по книгите за разпространението на наулите и всъщност може би след всички тези приказки да се върнем на тази въпросната крива. Значи, нашите датировки на границата неолит-мезолит попадат в ето тази кафявата част на практика. Частично в жълтата. Поляница се намира ето тук някъде около Варна, значи това е горе-долу средата на българската територия север-юг. Така че използването на тези датировки, дори тези на Хенриета Тодорова, едновремешните, позволяват да се каже, че разпространението на неолита може да е тръгнало през Босфора на Балканския полуостров, а не през Гърция, както ще го срещнете в повечето публикации, особено западни. Не е много логично по времето на неолита, по това време хората с лодки да са стигнали до тук от Мала Азия, след като могат да минат много по-лесно Босфора. Сега няма да се правим на първобитни хора да проверяваме как е станало това нещо, но на мен ми изглежда доста по-логично. Сега, това е една публикация за разпространението на неолитните фермери. Това е една по-сериозна работа. Това е от 2012. Отново, тук кафевият цвят, това е безкерамичен неолит, който се появява тук. След това, това е рамен неолит, 6500-6100 преди Христа. Второто, което е тази кафяво-оранжева част. Значи, ние преспокойно може да нарисуваме една такава и на българска територия също. Това нещо, което е интересно тук, е дадено с зелено. Това е културата на линеарна печена керамика, която ще видите защо представлява особен интерес за нас. Сега да видим лингвистиката какво показва. Значи, лингвистиката показва, че териториите населени от индоевропейците преди 7500 години са били ето тези. Тоест цялата територия на днешна България и доста голяма част от Румъния, Украина и така нататък, също частично италианския полуостров. След това става нещо и в периода между 7500 и 5000 години назад се обособяват балтите, келтите, угрофините, германците, иберите, славяните и заселват съседни територии на тази територия, която е била населена първоначално от индоевропейците. В интерес на истината, ако навлезете така по-детайлно в лингвистиката, ще видите, че колкото по-близо във времето се отделят два народа от индоевропейците, толкова по-близки са те езиково, като обичаи и така нататък.
Сега, съществуват две конкуриращи се хипотези за произхода на индоевропейското езиково семейство. В степната хипотеза мястото на родината му се поставя в понтийските степи преди около 6000 години. Алтернативната анатолийска хипотеза твърди, че езиците се разпространяват от Анатолия с разпространението на земеделието преди 9500 до 8000 години. Сега, тук 2012 година излиза по въпроса една изключително интересна статия на Брукаерт и компания, които са използвали Бейселов филогеографски подход, съчетан с основни лингвистични данни от 103 древни и съвременни индоевропейски езици, за да моделират прецизно експанзията на семейството и да тестват тези хипотези. Те откриват безспорна подкрепа за анатолийската теория и окончателно отхвърлят степната хипотеза на базата за произхода на индоевропейското езиково семейство. Както времето, така и местоположението на корена на индоевропейските езикови дървета съвпадат с експанзията на земеделието от Анатолия, започваща по това време. Сега ще ви покажа тяхната карта, която е изключително интересна. Това е резултата, който те са получили. С синьо са очертани териториите, които предполага степната теория на Гимбутас за произхода на индоевропейците. С жълто са очертани териториите, които предполага анатолийската теория. Значи това представя карта на оценка на разпределението на местоположението на прародината на индоевропейците. Колкото по-тъмно червена отцветена една област, толкова по-висока е вероятността корена на индоевропейския език да е там. Тъмно-синято представлява първоначално предложената от степната хипотеза курганска родина на индоевропейското дърво, а светло-синято обозначава по-новата версия на същата хипотеза на Гимбутас. Жълтия полигон очертава така. Това, което ви казах вече. Сега, това нещо е още по-интересно. Това представлява разпределение на оценките на разпространението на индоевропейските езици с времето. Това е цветна диаграма, тук е в години назад калибрирано това нещо. Оценките са нанесени с непрозрачни точки с цвят, отговарящ на съответната им възраст. Хронологията, представена тук, показва минималната възраст на експанзия в дадена област. Въпреки това, тази карта е най-прецизната досега карта на разпространението на индоевропейските езици във времето и пространството. И отново забележете тук най-долната граница на възрастта съвпада с датировките, които получихме тук с моите студенти за границата на Олит-Мезолит в България. Тоест има още една независим резултат, който подкрепя това нещо. Сега, академик Държавин през 1946 година смята, че етногенезиса на българския народ достига с корените си далечното до индоевропейско минало. И тук цитирам вече, че българите са българи, а не турци, не татари, не фини, не хуни, не чуваши, не славяни. По своя произход те принадлежат към най-древните доиндоевропейски народи. Така Държавин освен това твърди, че българите имат общ прародител с хазарите, иберите, шумерите, киберите и италиките. До тези заключения той не си ги измусква от пръстите, а достига на базата на палеолингвистични изследвания на академик Мар. Николас Мар, това го е публикувал през 25-та година, все още това е най-големият корифей в областта на палеолингвистиката. Последните генетични изследвания подкрепят тези негови концепции. Той твърди, че българите са протоиндоевропейци, т.е. българите са започнали да се формират като народ още преди формирането на индоевропейците. Концепциите на академик Държавин са били в основата на курсовете по българска история, преподавани в Софийския университет. По време, когато Държавин е бил президент на Всерусийската академия на науките. Това е бил най-големият шеф на руската наука, всъщност. Между другото, Държавин майка му е българка.
Така че той не е някакво случайно лице. Така. Сега. Значи за установяването на географския произход на индоевропейското езиково семейство може да кажем още няколко неща. Тази карта показва оценка на разпределението на местоположението на корена на езиковото дърво. Зелената звезда, която едва ли някой обърнал внимание, това е центъра на областта, която е изследвана от езици. Практически в синята част почти няма нищо и на базата на това тези автори твърдят, че е изключено индоевропейците да произхождат от местата, за които предполага Генбутас. Така. Сега да почнем с генетичната информация, малко общи сведения. За хаплогрупите, значи има хаплогрупи, които са характерни за жълтата раса, има други, които са характерни за африканците и така нататък. Има европейски хаплогрупи. Това са тези. Хаплогрупа И се намира рядко в по-голямата част от Европа, цяла Централна Азия, чак до Пакистан и Северо-Западна Индия. Появява се за пръв път в Европа при пристигането на протоиндоевропейските култури, при българите 1,2%. Хаплогрупа J възниква преди 45 000 години в Близкия изток, което е прави една от най-старите хаплогрупи в Европа и в Близкия изток. При българите е 7,7%. Също така е намерена и при прабългарите. Хаплотип J1b е намерен в Близкия изток между Кавказ, Иран и Арабия. При българите е 1,3%. Хаплотип J1 е намерен и при прабългарите. Той присъства в цяла Европа, както и по целия Кавказ, Централна Азия и Алтай е почти сигурно разпространяван от индоевропейци. Хаплогрупа H възниква в Близкия изток преди 23 000-28 000 години, още през палеолита, и е внесена малко по-късно в Европа. След което се разнася из Европа от Иберия преди 15 000 години. Сега има навсякъде. При българите е 38,2% намерена и при прабългарите. Обаче при траките въобще не е намерена хаплогрупа H, която е най-разпространената при всички европейци. С изключение на нейния подклъстър H17, който обаче е рядък и напълно липсва в съвременните българи. Така, хаплотип H1 не е нещо интересно. При българите 8,5%, но е намерен и при прабългарите. Хаплотип H2 липсва при българите, подкласа му H2A1, който също липсва при българите, не е намерен нито при прабългари, нито при траки, затова условно го наричаме славянски. Разпространението на хаплотиповете H1 до H3, значи те са взели участие в голямото разселване от югозападна към северо-източна Европа преди 12 000-14 000 години. Това е презаселването на Европа от тези рефюджита, убежищата, след ледниковия период. Хаплотипа H5 може да е възникнал в Близкия изток и след това да е пренесен в Европа. При българите е 3,3% намерени и при прабългарите. Хаплотип H6 при българите е 1,6%. И хаплотип H13 е най-тясно свързан с културата на неолитни земеделци, дошла от плодородния полумесец. Намерен е и при прабългарите. И хаплотип H17 липсва в българите, но е намерен при траки. Затова тук го наричаме условно тракийски. Хаплогрупата К. Сега повечето наследници на хаплогрупи К и Т живеят в Алпите. При българите е 5,9%. Хаплогрупата Т възниква в Тоскана, Италия,
преди 15 000 години, сега и тия живеят в Алпите. При българите е 10,5%, намерена и при прабългарите също. Хаплотип Т2 е намерен при прабългари, но не е намерен нито при славяни, нито при траки, затова тук условно ще го наричаме прабългарски. При българите е 5,9%. Сега, хаплогрупа У, това е също много често срещано у нас. 22% от българите носят тази хаплогрупа. Хаплотипа У3 е намерен при траките и затова тук го наричаме тракийски. Между другото и при прабългарите е намерен, с това те си приличат, но при съвременните българи той е едва 2,1%. Хаплотип У1 се съдържа главно в Близкия изток, при българите 1,3%. Хаплогрупа Хикс, при българите е 2%. Хаплотип ПРВ възникнал преди 14 000 години, при българите 1,2%. И това е последния слайд, който е за хаплогрупите. Хаплогрупа В. Сега повечето наследници от нея живеят в Алпите също, при българите 1,5%. W е един от най-добрите майчини маркери на индоевропейски произход, при българите 2,8%. Сега, хаплогрупа ХВ, намерена е при траките и затова ще я наричаме тракийска. Среща се само в 3,9% от българите. Хаплотипа HV1, който е субклъстър на тази хаплогрупа, го има и при прабългарите. Хаплотипа HV0 не е намерен нито при прабългари, нито при траки, го наричаме славянски, както останалите. Следващите два хаплотипа R0A, който се среща при 0,6% от българите, и N1B, който се среща в 0,7% от българите. И най-накрая, тези са най-интересните, всъщност хаплогрупи и хаплотипове. Има един хаплотип, който се смята, че произлиза от българите и в други народи, според Хелгасон, 2000-та година, и има значително разпространение в народите в Индия и Пакистан. Този е изключително интересен. Сега, хаплогрупите, произхождащи от Средния изток, са тези JT1 и U3. Те са свързани с разпространението на неолитните земеделци в Европа. И хаплотип N звезда, който освен в България, крит Румъния и Сърбия, е намерен само в народите в Близкия изток. Иран и така нататък. Следват азиатските и индийските хаплогрупи, които не представляват особен интерес за нас и с тях няма да ги отекчавам. Сега, това беше всичко само за генетичната информация по майчина линия. Генетичната информация, предавана по бащин път, чрез Y хромозомите, е трудно използваема за изследване на археологически останки от хора и няма много успешни резултати за ДНК анализ на такива материали с нея. Затова тук няма да се спираме на нея. Генетичните изследвания показват, че навлизането на неолитните мъже в Европа е станало по средиземноморския път през Балканския полуостров. При българите сумата от земеделските хаплогрупи по мъжка линия е 71%, което е най-високо в Европа след кипърци, гърци и грузинци. Това са най-преките в Европа наследници на първите земеделци, създатели и носители на земеделието в Европа, което е в основата на цивилизацията. Сега, значи, тук ви давам честота на срещане на различните митохондриални хаплогрупи и хаплотипове в 996 съвременни българи по обобщени данни от изследванията на екипа на Мартин Ричардс и на колегите от медицинския университет. Това са Сена Карачанак от нейната дисертация и една публикация на екипа на професор Тончева. Така, сега, типове прави
праисторически находища на ловци-събирачи и фермери според митохондриалната ДНК. Тъмно-зеленото представя ранната култура на линеарната керамика 5650-5400 година преди Христа. Светло-зеленото е културата на линеарната керамика, след това по-късната. Квадратчетата представляват керамици, мезолитни и късно-палеолитни ловци-събирачи, датиращи между 13400 и 2300 година преди новата ера. Изследваните от ХААК и компания 2005 година находища на неолитни земеделци от културата на линеарната керамика са отбелязани с кръгчета. Площта на всеки квадрат или кръг е пропорционална на успешно изследваните индивиди. Червено са обозначени находищата на праисторическите ловци. Това са тези. Така. Сега. Стигнахме до интересната част. Това са генетични изследвания на костен материал от неолитни находки. За сега още няма публикувани генетични изследвания на неолитни находки от България, но са направени такива на културата Старчево, която се простира в части от Унгария, Хърватия и България и датира от периода между 6200 и 5200 преди Христа. По тази причина може да даде информация за неолитното население по нашите земи. Има публикувани генетични изследвания на неолитни находки на 44 индивида общо от културата Старчево. 16 от тях са датирани от периода преди 5500 година преди Христа. В неолитните находки от културата Старчево са намерени тези хаплотипове и хаплогрупи. Всички срещани в по-старата култура Старчево се срещат и в индивидите от културата на линеарната керамика. Това е интересно, от което може да се заключи, че последната произхожда от културата Старчево или най-малкото, че имат общ корен. Освен това, в индивидите от културата на линеарната керамика са намерени и хаплотипове HV от 3 и от 5, както и хаплогрупата W. Генетични изследвания на находки от неолитни ловци-събирачи са направени също, които показват особено висока честота на срещане на хаплотиповете от 4 и от 5. Също хаплогрупите T, J и K. Като наличието на хаплотиповете от 5 и от 4 в неолитни индивиди може да бъде сигурен индикатор за принадлежността им към ловци-събирачи. Сега стигнахме до енеолита. Той е много интересен. За съжаление няма чак толкова много данни. Генетични изследвания на 12 индивида от енеолитното население на България са направени миналата година. По-зъбен материал от Доран Колак, Бенковски, Овчарци, Голямата могила в Попово, Рилци и Смядово. В енеолитните находки от България са намерени хаплогрупи H и K, както и хаплотипове тези. Нито един от тях обаче не е намерен при траките. Това е изключително важно и ще го коментираме по-нататък. Сега, следващия интересен обект са генетичните изследвания на мумиите от римския басейн, от бронзовата епоха. Те представляват особен интерес за изследване във връзка с произхода на българите, защото Съсълов, Димитър Съсълов, 2000 година, намира многобройни свидетелства за тяхното присъствие в района на Тарим в дълбока древност. Тук ние сме установили също прабългарски топоними в Таримския басейн. Те свидетелстват еднозначно за прабългарско присъствие в района, но не носят информация за времето му. Интересът към този район нарасна особено във връзка с находките на европеидните мумии. Така. В Таримския басейн се появяват кавказоидни морфологични белези на тези мумии, свързани с светло-кестенява коса, светла кожа и сини или зелени очи.
Западноевразийското генетично влияние е потвърдено чрез откриването на западни хаплогрупи в Таримския басейн. Като източник на западния генетичен компонент на бронзовата култура от Тарим е предложен курганен произход от андроновата култура 3000-4000 година назад, т.е. 3-4000 години назад в южно-руските степи. Това подкрепя степната хипотеза за южно-сибирския произход на кавказоидното население на Таримския басейн. И тук са намерени митохондриални хаплогрупи. Мумиите са датирани между 2500 и 1800 година преди Христа. Следват генетичните изследвания на археологически останки на тракийци. Значи, по този въпрос е писано много и са писани много неща, които не са верни, включително и аз съм писал, предполагам, такива неща. Защото по принцип за тракийците има две хипотези. Едните, че са автохтонни, т.е. че са възникнали като народи тук, а другата е, че са дошли от Мала Азия. Така. Какво показват изследванията? Изследвани са, за съжаление, само 15 за сега археологически находки на тракийци. Повечето от тях са намерени на румънска територия, но има едва намерени в България. Единият е намерен на мястото на ритуална яма край Свиленград, датирана от ранно-желязната епоха 800 до 500 година преди Христа, на базата на керамични съдове. А втората е намерена в Тракийска погребална камера в района на село Стамболово от ранно-желязната епоха 850 до 700 година преди Христа. Изследваните тракийци имат типове Хашве и Утрибе. Изследванията на гените на археологически останки на тракийци, намерени на румънска територия, са на база на изследване на силно променливите фрагменти на ДНК. Сравнявайки гените на днешното европейско население с тези на тракийското население, от 2100 до 1200 година преди Христа, в този период са датирани тези образци, Кардус е установил, че италианците, албанците и гърците показват по-близко генетично родство, съответно 7,9, 6,3 и 5,8%, с тракийците от съвременните румънци и българи, които показват само 4,2% сходство, т.е. това означава, че само 4,2% от съвременните българи са от тракийски произход. Според тези резултати, като цяло, после ще ви дам една друга оценка, която дава някаква подобна цифра. Най-много 6% са на базата на тези генетични изследвания, които са направени до момента. Но днеска няма да се занимаваме с траките, няма да стигнем до там, просто обема на материала е много голям, така че днеска акцента ще бъде върху връзката на българите с неолитното и енеолитното население. Така, в изследваните археологически останки на тракийци се срещат само хаплотиповете HV, U3 и H17, като се смята, че хаплотиповете U3 и HV са близкоизточни и в последствие са били донесени в Европа. Нито един от тези хаплотипове не е намерен в ранно-неолитното население на Балканите преди 5500 година преди Христа. Хаплотипа HV е намерен в неолитните земеделци от Близкия изток. И двата хаплотипа се появяват в Европа след 5500 година преди Христа в културата ЛБК, но тя не е обхващала част от днешна България. Хаплотипа H17, който е намерен в останки от Траки, въобще не се среща в съвременните българи. Данните от генетичните изследвания на костни останки от Траки не подкрепят хипотезата за автохтонен местен произход на траките, подкрепят становището, че траките са пришелци от Мала Азия, т.е. Близкия изток,
и мнението, че основната част от местното тракийско население се е присъединило към Римската империя и към Византия. Сега, следващите претенденти са скитите. Има много исторически източници, в които твърдят, че прабългарите са скити и даже, че българите са скити. Тук това е взето от една дисертация, защитена преди 2 години в Австралия. На горната картинка е даден анализ на основните компоненти на честотите на срещане на 21 митохондриални хаплогрупи, сравняващи съвременните евразийски популации и скитите от Ростов. Като горната картинка от преди желязната епоха, това е от 30 000 години назад до 1600 години назад, а в долната са дадени за периода 2800-1500 години назад. Периода. Сега, какво е показано тук? Значи скитите са това с червеното в центъра, тези кръгчета. Българите са ето тук. Бъгъра. Те са извън тази област, където са повечето европейци. Ние сме малко по-близки до скитите от останалите европейци. Като на долната картинка даже сме още по-близки. Да, това са българите, това са скитите. Тук сме едни от най-близките. Така. Сега обаче при скитите работата е много сложна. Значи, скитите представляват особен интерес за изследване за произхода на българите, тъй като Даскалов още 913 година смята, че българите произхождат от царските скити, а Ганчо Ценов твърди, че българите са скити. Напоследък Петър Добрев намира много сходства между скитите и прабългарите, включително да ги идентифицира с Сакът и Гърхълда в Персийската империя. Това са скитите с островърхите шапки. Според Херодот. Въпреки това Петър Добрев посочва, че древните българи са били земеделци и са водели отседнал начин, става въпрос за прабългарите, отседнал начин на живота, скитите са имали номадски начин на живот. Генетичните данни, получени от скитските проби от зоната на Ростов на Дон, Черноморски район на Русия, 600-та до 200-та година преди Христа, показват смесена генетична структура, съставена от западно и източно евразийско родословие, т.е. те не са един народ с един произход, произхождат както от европейци, така и от азиатци. Така, сега, информацията от скитите. Това са първо информативните хаплотипове на скитите, които отсъстват в съвременните централно-азиатци. Тези изследвания не успяха да открият съвременните популации от Централна Азия 4 информативни хаплотипа от скитския набор данни. Това показва генетична връзка с съвременни популации в Европа. Хаплогрупа И е намерена в скитски останки от Сибир и в южната част на Русия, като И3 се съдържа хаплотипа главно в страни от северо-западна Европа и присъствието и в древните скити потвърждава индоевропейския им произход. Така. Докато анализа на честотата на хаплогрупите показва генетично сходство между скитите и древните европейци, разглеждането на разпределението на хаплогрупите разкрива едно смесване на западни и източни евразийски хаплогрупи, които са посочени тук. И така се откриват генетични влияния от Сибир и централно-азиатския